Казвам се Евгений Георгиев и от много време искам да започна да правя видеа, свързани с автомобилите. За мой късмет работя в автосервис и днес ще ви покажа автомобила, който е лично мой и какво съм се захванал да правя по него. Става въпрос за Audi A8 D4 2013 година с Full LED фара. Колата е внос от Америка с леки щета от дясно. Закупена е преди над 2 години и от тогава стои и се чудя какво да я правя. И наскоро ми дойде музата да я започна. Музата ми дойде след като гледах клипове за двигател, който аз много подценявах. Американците много добре са го разработили като платформа, като части, като тунинг фирми. И реално няма да открием аз топлата вода, а изкопирам всичко от тях. От удара са повредени десния калник, предната броня, десния фар, очиларката, разговорно казано, и общо взето е това. Тук там е някаква пластмаса, гредичка, която е сменяема и така. Това имам пред гредичка. Има вариант по принцип да се оправи, понеже ето се вижда как е счупена, но по-лесно е да намеря втора употреба. Понеже не се занимавам с тенекеджийски и бояджийски услуги, нямам практика там и не мисля, че е интересно, лично поне за мен, да ви говоря за това. Искам да наблегнем на мотора и това, което ще правя по него. 034 Motorsport предлагат един кит, който струва ориентировъчно 1200 евро и се състои от малка ролка, голямата ролка, ремъка и софтуер за скоростната кутия и двигател. Софтуера за двигатела дори мога да си сменяш стейджовете през телефона. Аз избрах да взема този сет, понеже първо е много на цена и второ мощността скача страшно. Колата е оборудвана с тройка TFSI, 333 коня. Същия двигател, който се слага в Audi S4, S5 и много други. Това е генерация 1 на мотора. По принцип той не гори масло, както генерация 2, но също си има своите болешки. LSD-то е гуру на тия двигатели и не само. Разгледайте му видеоклиповете, има страница в Facebook. Аз съм купувал части от него, просто човек е много нати с това, което прави и се занимава. Там може да се запознаете повече за въпросния двигател, проблемите, ремонтите и така нататък. Аз конкретно ви обяснявам това, което ще правя по този двигател и след това да видим реални резултати. На мене, аз искрено се надявам да видя 500 плюс на диното, но дали ще ги изкараме от тройка бензин, диното ще си покаже. Кита е ясен. Ролката се сменя, долната ролка се сменя, ремъка, но има нещо много важно, което трябва да се направи. Докато правя проблема, свързан с удара, в случая ви казах, че очиларката е счупена, ползвам момента да измия радиаторите. Цяло, вижда се как прозира радиатора. Това е фактор, че е добре. В случая, тук вече се виждат проблемите. Въпросите ламели с времето, с километрите, с сезоните натрупват прах, камъчета, всякакви пухчета, листа, какво ли още не. И по този начин пречи на топлообмена. Въздуха постъпва през въпросните ламели и отнема от температурата. Ей тук през тези финните каналчета минава антифриза. В случая колкото е по-чисто тук, толкова по-адекватно охлаждане. Пак казвам, дали е на тази кола, на всяка една друга, без значение дизел, бензин, дори на камионите пък е изключително важно. Свалят ли са радиаторите,
изисквайте, не знам, от вашите майстори или ако вие си го правите, с най-обикновено безмаслител, в случая внимавате да не напълните отворите, запушвате ги по някакъв начин, с най-обикновено безмаслител и маркуч. По този начин елементарно. Много е важно, нали, ако е с по-мощна струя, да не се пръска странично на ламелите, понеже ще се изкривят и даже ще стане по-зле. Никаква проводимост няма да има на въздуха. Препоръчително се прави лятото. Просто докато започне да тече свободно от другата страна. Сменям го поради тази причина. Не искам утре други ден, като тръгна пътувам с семейството на море, радиатора да текне. Понеже сега в момента, за да спестя някакви пари, това е много честа грешка, която правят всички клиенти. Сега да спестиш някакви пари, после ти излиза двойно, тройно, петорно и така нататък. Затова сега е момента. За този радиатор, за да се смени, се сваля пареницата. Затова го сменя. Както ви споменах, колата е с Full LED фара, много красив фар. Американска версия, затова са така оранжеви. Брутална работа. Тази кола е с суперчарджер. Не е с турбокомпресор, това е суперчарджера, задвижва се чисто механично от ремък. Генерация 1 няма съединител. По принцип тук се намира, но в случая няма. Тук е постоянно зацепен. Във въпросният чарджер е тук отзаде има радиатори. Радиатори, които служат да охлаждат постъпващия въздух в двигателя. Всеки знае и всеки е виждал на прениците на автомобилите едни големи интеркулери. Те са с цел максимално добро охлаждане на въздуха, който като се сгъстява, дали ще от суперчарджер, дали ще от турбокомпресор, при сгъстяването му се нагрява, а като се нагрее е беден на кислород. Просто няма кислород, оттам няма адекватно горене и колата не изкарва мощност. Това не е тайна за никой. Информация вече всеки е запознат за какво става въпрос. В случая тук нямаме интеркулер, имаме чардж кулер, който е много глупаво измислен. Но има решение, което това е важно. Под глупаво измислен имам предвид, че е свързан заедно с антифриза. Демек, един път загряваме антифриза от двигателя и един път го охлаждаме, за да охлаждаме входящия въздух. И това цялото е една система. Но е много лесно измислено да се поправи даже. Не преправи, поправи. Тук по принцип е снатката, която е вързана от казанчето да захранва вече системата на чардж кулера. В случая тук взимам от тройка дизел или от 4.2 маркуча, правя си го в една линия с цел да избегна снатката, която в бъдеще може да ми създаде проблеми. А тук с един маркуч изкарвам алуминиево казанче на същото ниво, което е казанчето за антифриза, с цел да напълним вече отделно системата за антифриз, която само и единствено ще се грее от въздуха, който прави чардж кулера. Вече няма да се грее от антифриза, по-точно от двигателя искам да кажа. И ще си бъде напълно отделна система. Това е много важен тунинг. Тунинг, който дори колата абсолютно нищо да не е правена по нея. На третия, четвъртия старт, гледайте клипове има в YouTube, графики има дори в Google, които се вижда как пада драстично мощността. Пада, понеже тази кола има брутална защита за температура на входящия въздух и реже брутално аванса. Като режеш брутално аванса има пред на запалването, кога се подава искрата, колата драстично и пада мощността. С цел да се пази. Да ви обясня накратко какво ще правим по нея. Обясних ви за 0.34 кита, който аз ще взема. Обясних ви за това, че отделя системата, което дори да не вземеш въпросния кит,
стандартно да си я караш колата е добре да се направи. Ще премахнем катализаторите и на тяхно място ще направим пайпове с термолента. Тук ще изработим интейк, който ще бъде наше производство, както и пайпове. Всичко е цяло без 0.34 моторспорт. Интейк, който ще е на максимално голям диаметър с спортен конусовиден филтър, който ще бъде преграден от всякъде с цел да се оплътнява от коша и от горещия въздух вътре в него. Понеже, пак ви обясних, принципът е абсолютно същия като чарж кулера. Ако го направим да смуче топъл въздух от моторния отсек, ние нищо не правим. Затова се правят прегради. Ето вижте оригинално. Ето вижте оригинално, това му е пътя. И тук една скрита реклама на Тотал. Много добри, много сме доволни. Всички коли сте забелязали, че ги имат тези кутии, въздуховоди с цел да смучат въздух извън купето. Това е много важно нещо. Не е за подценяване. Общо взето е това, което ще се прави по колата. Ще въдържа в течение, надявам се да ви е интересно. Все пак и на мен е първо видео, аматьор съм голям, даже не знам как ще го обработя, но ще опитам. Както виждате, не снимам с някаква професионална техника. Искам да си го направя малко интересно и разнообразно за мен и надявам се и за вас. Ще въдържа течение за колата, няма да стане бързо. Всичко е свързано все пак с финанси. И ако имате някакъв интерес, ще ви снимам и други автомобили, които се занимаваме. Правим основно доста проекти, а основната дейност на сервиза си е автосервизна дейност, пак казвам, без некиджийски услуги. Благодаря ви, че гледахте, бъдете живи и здрави!